Хайде да броим на английски, обаче с затворени чучки. One, two, не поглеждай. Three, four, five, six, seven, eight, nine. Къде е Мърфи? Ето! Hello! Гушкаме, Мърфи! Гушнете всички слончета, Мърфи! Гушнете всички слончета, Мърфи! Дайте, вземете ги и ги гушкайте! Мърфи! Гушкай, Мърфи! Мърфи! Добре. Мърфи! Помилвай го, Мърфи! Добре, всички ще имате. Мърфи! Мърфи! Кажи hello! Мърфи, hello!